По конкретно се визира подкрепата на Доха към мюсюлманско братство, най-старото ислямистко движение в света, както и спрямо дневния ред на регионалния съперник Иран. Четирите страни от Персийския залив обявиха, че прекъсват транспортните връзки с Катар и дадоха на гражданите и две седмици да напуснат техните страни. За дипломатите пък срокът е едва 48 часа, считано от днес. Саудитска Арабия обвини Катар, че подкрепя екстремистски групировки и разпространява медийно тяхната идеология, вероятно имайки предвид държавния сателитен телевизионен канал Ал-Джазира. Наред с това Катар беше изключен и от коалицията, оглавявана от Рияд, която извършва въздушни удари срещу бунтовниците Хуси в Йемен, установили контрол над голяма част от територията на страната. Безпрецедентната мярка на четирите държави се определя като най-сериозното разцепление между страните от Персийския залив, които са и близки съюзници на Съединените щати. Катар, който трябва да е домакин на световното първенство по футбол през 2022 година, изрази съжаление от развоя на събитията. Мярката е неоправдана и базирана на твърдения и обвинения, които не са подплатени с факти, съобщи телевизия Ал-Джазира, цитирайки външното министерство в Доха. Решението обаче няма да засегне нормалния живот на нашите граждани, се казва още в изявлението.